И добре дошли в моя канал, аз съм Али. Днешният клип, както сте разбрали от заглавието, ще бъде нови придобивки за училище. Те са закупени от Jumbo. Добре, нека да започваме. Така, първото нещо, което ще ви покажа, са тези обвивки. Те се залепят за книгите. За учебниците. Не за книгите, но за книгата. Следващото нещо е това, ето тези линии. Нали, от 20 см, два триъгълника и един транспортир. Тук се показва и нотната ми тетрадка от 4 листа. И два блока от 50. Ето. Ако чувате кучето ми как лае, не се притеснявате. Тя лае хората през прозореца. Ето, това е Тиксо. Двете ми Тикса. Всичко е закупено от Jumbo. Лепила. И ето това също. Мисля, че на всеки му е познат този комплект, но ако някой не го знае, това са 3 графита, гумичка и острилка. И сега, следващото нещо, химикалите. Ето тези, миналата година и мисля, че... Не мисля. И миналата година моя съученичка, Жулиана, имаше такива, но не заради това съм си ги взела, а защото мама доста на едно място. Тя също има канал, можете да потърсите като Мис Жули. Сега ще ви покажа папките ми и накрая ще стане кутията с повечето неща. Тази папка за бележника. Така се сива за не знам за какво. Аз ще се притеснявам за предметите. Бяла. Тъмно синя. Розова. Сега цветните. Тази имам такова тече, което ще видите след малко. Тази на меченица. Супер. Тази на два скутера. Розов и син. Тази е много яка. И тази много ме кефи. Ако на някой му е харесал някой от папките, да пише коя. Тази. И ето тази. Сега да преминем към кутията. Тя е доста тежи и съм сложила на нощното шкафче. Затова няма да я махам. Ако чувате кучето ми как дращи, иска да влезе, но съм затворила вратата, за да ми изяде нещата за училище. Ето, сега ще ви покажа капака, който е ето такъв. Ето този надпис. Харесва ми. Така, нека да започнем да вадим. Сега ще ви покажа първо тефтерчето и папката. Ето, приличат си. Тук съм си взела един пергел. Ето такива лищета. Бележчици. Не знам защо винаги на тези им казвам лищета и чак кога се сещам, че са бележки. Ще ви покажа ето ножицата ми, но тя не е закупена от Jumbo, а от книжарница в Бълчик, където живея. Да, не е от Jumbo, от нас. Просто е стара. И реших да си я взема за училище. Ще ви покажа трите ми несесера. Този е за моливите от марката Раници, които ги продават от Jumbo. Това е eFriends. Мисля. Ако не се лъжа, или Unkeeper, или eFriends. Ако някой знае дали кое е, да ми каже. Ето този за химикали. И този
знаете, че този ми е за моливи, ако не съм ви казала. И сега този за фломастери и пастели на Мини Маус с 2 джоба. Много ми харесва. Имам и едно шише на Мини Маус, но защото утре е 15 септември. Това. Съм го измила за утре. Да ви кажа, аз ще ходя в Италия на 16. И да. Сега да преминем към тетрадките. Първо ще ви покажа тетрадките речници, които имам за английски. Тези. От 40 листа. Сега ще ви покажа другите ми тетрадки от 40 листа. Ето тези. Почти всички са едни и същи, затова мисля, че няма нужда да ги показвам. Сега ще ви покажа тези от 60 листа. Те доста тежат, така че няма да ги вадя целите да ви показвам какво. Ами ще вадя една по една. Ето. Тези зелени. Имам и 2 зелени, имам и 2 сини. Аз ги нахвърлям тук. Ще видите после какъв бардак е. Ето другата синя. Ето тук имам едноцветни, които са зелена, синя, червена, розова и лилава. Розовото прилича на лилаво, но е розово, а лилавото прилича на синьо, но е лилаво. Сега имам 4 на такива котенца. Ето такива. Извинете, ето така. Така, ето това са тъпките. Сладки са. Имам почти същите сини, които са 5. Ето ги. Имах ето такова синьо коте, но не в нас, в магазин на мама. То умря. Такова не синьо черно коте. А това прилича на котката на четка ми, която също живее в магазина на мама. Черното се казваше Мърфи, а това е Сара. Казва се Сара. Сега няма. Приличат си. Добре, сега ще ви покажа двете ми тетрадки в голям формат. Ето едната на миньоните. Ето я. Дано да виждате цялата. Така. И ето тази. Много сладка. Да. И това вече е изпразнената кутия. Ще покажа другото нещо, което е в джамбо. Това е ето това огледалце. Чакайте, ето виждате телефона ми на огледалото, как с него снимам. Да. Още не съм го отворила, но ми седи до мен. Сега ще ви покажа какъв бардак е цялото нещо. Ето, погледнете. Ето така тук. Чакай, един момент. Чакайте. Ето това е всичко, което да, това беше всичко за днес. Дано клипа ви е харесал. И ако ви е харесал, дайте една ръчичка нагоре. Коментирайте и се абонирайте, ако още не сте го направили. Благодаря ви. Чао!